Здравейте, приятели! Днес датата е петък, а вие сте в света на Кафево, където нищо не е такова каквото изглежда и не всичко, което изглежда е такова. Поздравяваме цялата нация с встъпването в длъжност на новия служебен кабинет, който ще ни изстреля сред водещите европейски икономики и ще промени животите ни драстично. Това, разбира се, беше шега, българският електорат е тъп, дори когато нищо не зависи от него, затова и нищо хубаво няма да се случи. 27 януари е датата, на която СССР, САЩ и Великобритания подписват договор за космоса, което не знаем какво означава, но звучи като нещо, което бихме направили и ние, ако взимахме достатъчно силни наркотици. Денят ще бъде запомнен с рождените дни на три от най-големите музикални величия в историята на нещата. Това са Моцарт, Орхан Мурат и Лил Джон. За съжаление, на тази дата се е пръкнало и недоразумението Стратия, който може би сте забравили, но наистина съществува, а музикалната му кариера стигна до тук. Можем да не хвенчим и да спрем до тук. Съдбата знае как да вземе своето и на този ден са умрели немалко хора, сред които Вилхелмина от Баден, Хакобо Арбенс Гусман и Лео Гайер фон Швепенбург. Нямаме никаква идея кои са те, но със сигурност са постигнали повече в живота от нас, защото пише имената им в Уикипедия. Вече стана много късно, затова ще си тръгваме. Вие не бъдете на Кафево, разходете таралеж, платете осигуровката на непознат, постройте сламена колиба и не забравяйте титаничната мисъл на древния еврейски пророк и дресьор на коне Хасан Салих Хамиджич. Животът е това, което ни се случва, докато сме живи.